5000 метра оградна мрежа е закупена от областното пътно управление в Русе срещу снегоновяване по пътищата в региона. Влекача за изтегляне на заседнали тежкотоварни камиони ще дежурят в двата най-критични участъка по пътя Русе-Бяла, стана още ясно на съвещание в областна администрация за готовността на общините за зимния сезон. В тази връзка бяха изслушани докладите от кметовете за евентуални проблеми при снегопочистването. В договора на фирмата за четвъртокласната пътна мрежа е включен подхода към подстанция Врусовчев-Лип, а също така и към АГРС 1 и АГРС 2. Тоест, това са ведомствени пътища, които ние сме поели като ангажимент от гледна точка на това, че са важни за нормалния живот на територията, не само на нашата община. Към момента направените проверки на фирмите показват, че имат необходимите количества инертни материали и готовност на техниката. Беше проверено от комисия на общината с представител на пожарна безопасност на населението. Имаме голям проблем с този път от Борово, Петкладенци, Бистренци. Понеже знаете, че заради пропадане в самия град, всичко големите камиони са обиколен маршрут. Има и ако продължи да постане този режим на урегулиране и зимата, този път е крайно неудобен, навява. То без такъв режим постоянно там е като тапа, а сега ще стане. Или трябва да се промени режима пак през града, или трябва да има там една техника, един ротор постоянно, защото от сега върху това всички акцентираха, че там е болната точка на община Бяла. Много време се търси решение, има проект, между прочим проектът е внесен, върнат в Агенция пътна инфраструктура, за ремонтирането на този участък от пътя, за да може да му приведем. Но самият път също от 0 до 13 км има проект за цялостна рехабилитация, тъй като и самият път е много амортизиран. Директорът на местната структура на БЧК, доктор Руденко Йорданов, увери, че през зимните месеци в областта са подготвени два кризисни пункта за бедстващи. Те ще са край Базън и Бяла. Другите дейности, които извършваме, са готовност за подпомагане при ситуации, в които при битови пожари хора остават без покрив. Всяка година на територията на областта няколко семейства, поради неправилно боравене с електроуреди или газови уреди, пожари, експлозии остават на улицата. Имаме готовност и сме го правили. Подпомагаме ги с легла, постелочен инвентар, подслон, ако се наложи, докато нещата се поуспокоят около тях. Ще се потърси възможност чрез Министерството на здравеопазването да се финансира престоя между две или повече хемодиализи в болницата в Русе и Бяла на пациенти, подлежащи на периодична планова хемодиализа, ако има невъзможност за транспорт при екстремни зимни условия.